No. Аз съм такъв човек. Ако имам нещо важно да върша, имам някакви задължения, аз просто затварям със се себе си, почвам да се мотивирам, почвам да си мисля, концентрирам се за това, което ми пристои. А те ме изкараха, че супер съм бил сърдит с всеки no. и въобще най-болното ми беше. Въобще не съм бил сърдит към, тях и да съм се сърдил като малко човече и старче, както казват. No. Най-тъпото ми беше... И наистина това ма, така ми заболява, засегнама, да, че аз разбрах, че ще бъда номиниран още преди битката.